в играта. Nike, Adidas, стилът му е злато. Който го види, свят му се върти. Васи е яеш, мега як е той. Опа, опа, Васи топ на топа. Спира папа на целия потока. Който го види, свят му се върти. Васи е яеш, мега як е той. Васи, брат, всички ти завиждат днес. Всички падат в краката ти без стрес. Огледалото истината казва ти. На луковит най-добрият си ти. Евала, Васи, всички ти завиждат днес. Всички падат в краката ти без стрес. Огледалото истината казва ти. На луковит най-добрият си ти. Опа, опа, Васи влиза в топа. Nike, Adidas, стилът му е злато. Който го види, свят му се върти. Васи е яеш, мега як е той. Опа, опа, Васи топ на топа. Спира папа на целия потока. Който го види, свят му се върти. Васи е яеш, мега як е той. Дай ми лед, тук става много горещо. Васи вдига всичко, става по-жестоко. Дай ми лед, не се издържа. Като влезе той, всичко избухва. Дай ми лед, тук става много горещо. Васи вдига всичко, става по-жестоко. Дай ми лед, не се издържа. Като влезе той, всичко избухва. Дай ми лед! Опа, влиза, всички гледат. Като мине, няма кой да не се впечатли веднага. Който Васи види, свят му се върти. Всички знаят вече кой е номер едно тук, нали? Опа, Васи е на топа. Всички викат името му в клуба. Спира дъха на всичките до тука. Мега як е, няма друг като него тука. Стил има, няма кой да го стигне. Влезе ли вътре, всичко почва да се вдигне. Огледалото казва истина една. Васи е човекът номер едно в луковит в града. Кажи